Здравейте, казвам се доктор Павла Лозанова и съм специалист по дерматология и венерология и с втора специалност лицево-челюстна хирургия. Собственик съм на семейна клиника, медицински център Пауър Финес. Можете да видите колко приятна е атмосферата. Нашата идея е пациента да се чувства като вкъщи, така че това е концепцията на нашия индивидуален и много личен и интимен подход към всеки един от вас. 14 години се занимавам родствено с естетика, като съм наследник на този прекрасен, професионален втори дом, който често се превръща и в първи. Иначе като цяло, освен две специалности, имам две деца, куче и мултиван. Така че, общо взето, събирането с хора и комуникацията никак не ми е чуждо и се стрема да бъда максимално позитивна с всеки един от вас и от нас. От гледна точка на процедурите, които предлагаме в нашата клиника, това са, разбира се, пълен набор от естетични процедури, като това включват приложението на различни дермални филъри. На много голяма част от тях съм и обучаващ лекар, не само в България, но и международен трейнер. Като работата с младите колеги, както и развитието ми с по-опитните на международна сцена е доста полезно за нашата ежедневна практика. Като дерматолог, много голяма част от работата ми включва работата на пациенти с кожни образования, като било то доброкачествени и злокачествени, като на мен не ми беше достатъчно само да мога да ги диагностицирам, ама трябваше да мога и да ги лекувам. Ето защо се профилирах допълнително като лицево-челюстен хирург и това ми дава една необятна възможност да мога да работя максимално добре и с познания в тази сфера също. Едно много интересно направление, клинично отново, е интимната естетика, което също развивам от няколко години. В нашия център имам щастието и възможността да работя и с моя брат, той е доктор Явор Лозанов, той е акушер-гинеколог. И всъщност ръка за ръка, или да не кажа нещо друго, какво за ръка, работим заедно в тази иначе толкова интересна вагинално-здравна тематика. Това са, разбира се, не само целящи бютификация и подмладяване на съответните интимни зони, както при жени, така и при мъже, процедури, като приложението на филъри, да кажем различни типове лазерни процедури, радиочестотни и съответно приложението на конци, както и по-интересни мини-инвазивни и мини-хирургични техники за тяхната бютификация. А що се касае за вагиналното здраве, това са наистина едни доста ефективни процедури, които могат да бъдат приложени не само при млади пациенти, за да се чувстват по-добре и по-щастливи, но и при по-възрастни пациентки, които страдат от, постменопаузален синдром и имат всички възможни дискомфорти, които могат да възникнат в тази иначе физиологична и симпатична, зряла възраст. Що се касае за хирургичната ми насоченост, разбира се, лицево-челюстната хирургия е тази основна голяма моя страст, която ми дава възможност анатомично добре да познавам структурите на лицето и на шията и съответно имам голямо щастие да работя с един много симпатичен екип, като разбира се, това обхваща домейна на всякакъв вид патология на глава и шия. Тази година, 2023, беше доста приятна, защото ни се случиха доста сериозни професионални успехи, като бъдейки международен трейнер, имахме възможност да участваме на редица добри големи събития и всъщност най-интересното направление, в което все по-често се шмугваме да работим, е новата тенденция за бютификация на новото лице в естетиката, а това е дупето или задните части. Реално успяхме да развием техника, която ние патентовахме и вече официално тя се нарича хибриден лифт в тази зона, както и не само там. Разбира се, това са различни зони на тялото, абдоминална област, ръце, гръб, крака, деколте и гръд. Така че реално имаме възможност да направим боди стимулация и съответно подмладяване на всички различни зони на тялото. Това са неща, които доста ни мотивираха в последната година ретроспективно. От гледна точка на апаратура имаме възможност в клиниката да прилагаме не само инжекционни продукти,
а съответно разполагаме с различен набор от процедури, било то радиочестотни и съответно лазерни, като тук вече идва на следваща стъпка и разбира се така по-мини-инвазивните и хирургични такива манипулации, за които също имаме така доста желание да развиваме. Това са липофилинг, съответно оперативни намеси в зоната на лицето и на шията, като блефаропластика, аурикулопластика и разбира се липотрансфер и липофилинг, като най-така важното за нас е, разбира се, селекцията на пациенти. Изключително индивидуален е подходът към всеки един от нашите пациенти. Идеята е те да се чувстват добре, да бъдат върнати във времето, но не и да променяме техния начин на излъчване и изглеждане, за да не се получават едни такива неприятни, неестествени резултати, които все по-често виждаме да ходят все още и да бродят след нас. Нормално по улицата и в нашето ежедневие. Така че да, привърженици сме на естествената красота, борим се да наложим едни по-нормални стандарти за естетика, по-умерени, като тенденцията е да се забави стареенето, не толкова да се опитваме да сменяме чертите, основно на лицевите зони, ами по-скоро да забавим процеса физиологичния и съответно да имаме добра профилактика за стареене. Ето защо биостимулаторите, например, всякакви видове, било то инжекционни или тредлифтинг процедури с конци, съответно са една много необятна и голяма част от нашата ежедневна практика. Разкажеш ли малко за декора? Декора? Чакайте да видя какво сте ми подготвили. Сега, като истински млади бунтари, разбира се, в една семейна клиника борбата между генерациите е безмилостно жестока. Реално опитваме да запазим класическото, но да вмъкваме по една друга нова нотка, като това доведе съответно до едно по-артистично намерение да представим на пациента една много приятна, интимна среда, в която той да се чувства като у дома си, но да почувства така малко хем модерния дизайн, но едновременно с това и малко по-класическите стари основи, без които никоя семейна клиника не може. Ето защо имаме един експонат от 40-та година, от 20-та даже, още по-стар. Може ти да разкажеш повече. Но като цяло имаме възможност така да запазим всичките тези добри спомени за моето голяма част от детството също е минало тук. Разбира се, цареше експлоатация на детски труд и разбира се, започнах от правене на кафе, миене на маските, доста години по-късно до 2 специалности. Най-важното нещо от нашия интериор всъщност е артистичността и така се опитваме да бъдем в свеж дух. А за картината нещо ще кажеш? Да, сега ще стана пак емоционална, но картината, която виждате на бекграунда е всъщност моя невероятен баща, който също беше колега с много дългогодишен опит в различни направления на спортната медицина и травматология. Разбира се, като всеки истински баща, той отгледа 2 готини доктора, аз и моя по-голям брат и по-лош и по-голям брат, но даде целия си живот и любов за развитието именно на тази клиника. За съжаление, го изгубихме наскоро, но той не се изгубва, а само по-сериозно присъства като енергия в нашата клиника и всъщност това е един портрет, който ние си запазихме и с желание направихме, за да може той да присъства и визуално да го свързваме с всяко едно действие тук, защото изключително активен беше до последно в цялата си професионална практика, много обичан от спортисти, не само в България, но и световно ниво. И той ще ни липсва, но е винаги с нас. Така че една позитивна нотка и ако влезете в клиниката, ще го виждате и вие. Това беше идеята, да не се губи тази енергия, която той носеше в себе си.